Все ме питат откъде съм бил, как съм бил, какъв съм бил, що съм бил. Вижте какво, момчета, аз по принцип баща ми е бил някакъв индианец. Нали, от Америка, майка ми е от европейски происход, нали, европейка. Никога не са се познали, никога не са се виждали. Просто баща ми, докато е бил по-млад, докато е ръкобулства, нали, се обърсва в една кожа от животните, които е убил. И така, когато са ги продавали, не ще тая кожа дошла на майка ми, тя решила да се направи гащи. И аз е така, разбираш, усетил съм как се казва, на къде да отида. И така съм се родил. Да не си мислите, че на този живот няма случайности. Има. Как да няма? Ужас. Няма да занимаваме с пусти, как се казва. Живи и здраве сте.